Добре, Петко, ще взема да почна най-накрая. Здравейте, вие сте с Радиокаст за изкуството и още нещо. С мен Арая. Може да ни гледате в нашия канал, в YouTube, в Apple Podcasts и в Spotify. Днес при мен е главният герой в най-новия сериал. Да. Даниел Върбанов, здрасти. Аз съм, здравей. Как си? Това ти ли си? Аз съм. Много се радвам. Добре. Радвам се, че си тук при мен. И аз се радвам. И всъщност, че се запознахме, тъй като това ни е първата среща. Да. Да. И надявам се да има още такива, защото ти сега те първа всъщност, както се казва, изгряваш. Ако мога да го кажа. Ами по-добре защото да не го казваме, да не го джинкснем. Вярваш да не стане, че залязвам сега. Да не се окаже, че това е, това е момента и от тук е само надолу. Суеверен ли си? Не бих казал не. Въобще не. А смяташ ли, че нещо в тая професия имам предвид, че човек като направи нещо, постигне нещо и следва нещо друго? Има логика в нея? Моля, не знам дали ме разбрах. Не съм сигурен, разбрах. Ами примерно, че примерно, в твоя случай участваш в един сериал, ти си в главната роля, справяш се чудесно и това задължително ти носи някакви дивиденти от тук на себе. Е, надявам се. Не знам, не работи ли така? Би трябвало да е така. Не знам, така, просто те питам как го усещаш. Усещането ми е, че да, надявам се да това да отвори врати и възможности. Но не искам да го урочасвам. Няма. Нещо много интересно. Много интересно. Суеверен ли си? Не. 3 секунди по-късно. Не искам да го урочасвам. Да. човек на крайностите и на парадоксален човек. Ти? Да. А как се чувстваш сега вече след като... Защото все пак ти не участваш просто в сериал, ти все пак в главната роля и действието се върти около твоя герой. Да. Възгордяваш ли се от това в хубавия смисъл на думата? Как усещаш нещата? Вниманието към тебе много повече ли е? Има внимание, но аз... То е много готино, защото... Аз, нали, както казвам, за пръв път съм в... Не само, че за пръв път съм в такава водеща роля в нещо, толкова мащабно и амбициозно, ами едновременно с това и за пръв път всъщност снимам професионално. За пръв път ми плащат, че снимам нещо. Да. Еми ти си така, четвърти курс, нали? Да, аз съм четвърти курс. Така че, нали, даже е супер, че толкова рано се случи. Точно така. Но това, което имах предвид, е, че до сега, като съм се гледал в някакви неща, те винаги са или студентски, или късометражни, мои аматьорски съм си снимал аз някакви неща, или с приятели сме снимали. Да. В Англия, като съм бил, сме снимали много, но те са по-скоро студентски. И там... Ти после като го гледаш, ти знаеш, че гледаш някакво упражнение едва ли не, нещо, което по-скоро се учиш. Да, и го възприемаш по друг начин. Да. А тук вече като го гледахме, особено премиерата на кино, като бяхме, аз все едно се вкарах за втори път в тези неща, защото аз гледам себе си, нали? И като, наистина, доста различно и е шантово усещане, че ти уж знаеш какво ще стане. Да, запознат със сценария, обаче като го гледаш, все едно наново го преживяваш. Още повече гледаш себе си и твоите колеги и приятели. А лесно ли ти е да се гледаш? Така като си. Да, обичам. Ти, обичам да се гледам и да не, си не харесвам. Ми не, телец. Телец съм. Но по-скоро се гледам не за да, защото има хора, които, нали, не се понасят, като се погледнат. А затова те питам. Ами мисля, че е важно един актьор да може да се погледне. Защото малко ми това, дето никога не се гледат, малко ми стои като един художник никога да не си гледа произведенията и малко насляпо да хвърля някакви неща и после да не вижда крайния резултат. Да. Някакси го използвам по-скоро не като айде сега да се видя хубав ли съм, готин ли съм, а да видя какво си свършил, ориентир, какво може да... Разбираш ли? Да. За да може после, нали, в бъдеще, ето, дай Боже да имам възможности пак да снимам. Не, сигурно, но надяваме се. Като снимам пак, да си спомня, аз тази тогава на времето, като снимах, това го усещах така, обаче после видях, че изглежда по съвсем друг начин на екран. Но трезво мислиш, между другото. Това от двете кафета. Така ли? Сигурно. Ей, сега като изпия моето второто, я ще почна така. Не, аз ти казвам кофеин, още даже не ме е съвсем ударило. Ма не, казвам ти го, сещам се, да. Развълнувам тук и... Да, казвам ти го в смисъла на това, че все пак като си четвърти курс,
наистина мислиш разумно и трезво и се гледаш, се поглеждаш отстрани. Това малко рядко се случва, защото човек, като е в надвис, там изпадаш в един друг свят. Mm-hmm. Според мен. Не знам. Живееш си там в един свят и после изведнъж излизаш от този свят, виждаш, че рано или късно малко нещата са малко по-различни. И заради това ти приятел коментар, да, като нещо положително, смятам, че е. Еми, надявам се. А ти като каза Англия, ти си отишъл да учиш в Англия и после си се върнал. Защо се върна? Какво се случи там? Ами, историята е следната. Аз се преместих в Англия още като бях ученик и си завърших там средното образование. Точно защото исках там да уча и актьорско, нали? А ти от малък знаеш, че искаш да учиш актьорско? Да. От кога? Бях си решил... Въобще даже не съм го решавал, ми някакси си го знаех и си го усещах. Mm-hmm. И историята е следната. Завърших образованието си, нормалното, нали, средно. Да. 12-ти клас, кандидатствах и ме приеха в Oxford School of Drama, което е, нали, много престижно училище, а аз тогава бях само на 17, като кандидатствах. И много от колеги, не колеги, те всъщност са колеги, а са ученици, които искат да се занимават с това, учители, които имат опит в това, ми казаха, нали, имай предвид, че ти си българин, само на 17 си. И въобще много трудно. Българи ли ти го казаха или не? Не, там... англичаните. Да, да. Въобще много е трудно. То, нали, в Англия има много такива срещи, в които се срещаш с студенти. Нали, те организират постоянно начини, по които можеш да разбереш повече за различните университети, колежи, академии. И, нали, други хора, които са минали през обучението като актьор, така винаги казват като съвет, не се отказвайте никога, защото 4-5 пъти може да ви скъсат. И това е даже при момчетата много често. Примерно, гледай ги, че ги приемат само някакви пичове с бради. Аз още нямам брада. А що при момчетата? Ами, защото искат вече, нали знаеш, момчетата малко по-късно озряват и така им идва акъла. Да. И те, като взимат, значи те много насериозно гледат на това нещо, актьорството. И той така и трябва да бъде. Да. И те взимат хора, които вече са с малко повече житейски опит, малко по-изградени, за да може да се възползваш максимално от тези 3 години. Да, разбрахте. Извинявайте. Разбрахте. На Вили ми говориш? Не, тук на хората. Че се изкашлях. Тези хора, които в момента ни слушат и гледат. Какво разказвах? За мъжествеността при актьорите. Ами да. Не само при мъжете, нали, а и при жените искат така хора, които са малко по-вече зрели, за да може да се възползват максимално от учението. И осъзнати, които знаят, че искат това, в крайна сметка. Да, и които ще се държат сериозно. Да. Защото там дисциплината е на адски високо ниво. И също е много актьорския курс там, той в България така, но той изисква много сериозна психика да ги минеш тези 3 години. Така е, да. Всъщност, може би все още е така в надвис. Ами да. В надвис също е така. Да. Просто разликата е, че в надвис го няма това нещо, айде ще го приемам човек като стане на 25. Няма и до тогава ще го късаме. Да, да. Случва се някой път, но приемат така по-млади хора. Те, което е супер за нас, защото за един актьор като на 25 влезеш да учиш те първо актьорско. И аз така мисля, между другото. А то даже имаше ограничение, значи може би вече е паднало. Кое е ограничение? Над примерно 30 не може или над 25 ли беше. Не приемаха по-големи. Приемаха си... Може и да го има, но да е над 30 или нещо такова. А може и да го няма. Не си спомням. Вече. Честно казвам, не си спомням, но може и вече да го няма. Да. Те откакто дигнаха и таксите в НАТО. Няма как. Но, какво иска да ти кажа нещо? Че като ме приеха от първия път, сега вярно, те ме приеха за една година, има такъв курс едногодишен. Който е все едно точно за такива хора, които са твърде млади, за да започнат бакалавърски. И да видят дали искат. Първо те да преценят дали имат заложбите да ги приемат. И второ, просто да тази една година да използваш, за да узрееш и да натрупаш малко повече житейски опит, за да можеш да имаш по-голям шанс да те приемат после в бакалавърски. Да. И всъщност това, което стане, че, нали, всички тези хора ми бяха казали, не, няма как, ти си българин, ти си само на 17. Дори и за тая година, те ти говориха и за този курс.
Да. Защото то си е наистина странно. Така не е странно, необичайно да приемат чужденци. Малко гледат така по друг начин на чужденците. Да, това го знаем всички, всъщност, да е чували. Особено българите имат и малко и предразсъдък към българи и румънци. Нали? Да. Но ме приеха от първия път. Даже това ми беше първият изпит, на който ходиш, защото нали се кандидатства. Кандидатстваш си по-отделно във всяка една академия за актьори. И ме приеха от първия път. Това беше първият кастинг, на който отидох. Най-неопитен бях и ме приеха. Да. И оттам, колкото и да ме е срам да го призная, но нещата в главата ми малко се измениха към лошо и просто си помислих, че ето, то не е толкова трудно. Ето, аз явно съм доста потенциален, щом ме взимат от първи път, щом българин взимат. И просто тази една година, която бях там, беше страхотна, но като тя се кандидатства пак, тя свършва годината, аз трябва да кандидатствам вече за бакалавърския. Ага. И трябва наново да си подготвиш, както в надвис, нали, имаш си материали, имаш си всичко. Да. И сега не е като да не съм се подготвил, но със сигурност можех повече да се подготвя. Със сигурност. Малко го подцени. Да. Всъщност, и със сигурност влязох с едно самочувствие, което беше до голяма степен без покритие. Мислейки си, че първия път беше толкова лесно, сега няма какво да се облъка. Просто няма какво. Докато ако знаех опасностите и колко всъщност е трудно, щях се подготвя, може би, по съвсем различен начин. Да, но то пък няма как да знаеш. То няма, пък и другото, което се опариш, е, че си бил доста малък това. Как човек да го пръща? Да, как точно да стане? Да. Да. И всъщност реши и да дойдеш в надвис. Да, понеже не ме приеха, върнах се в България да си кандидатствам в надвис, да опитам и тук, вече доста по-скромен и така. Сърцето ми беше разбито, както си мислих, че съм голямата работа, осъзнах, че никаква работа не съм. Ама са те приели все пак? Ами то може и това да е изиграло роля, защото вече подходих много по-скромно, нали, пак се самочувствие, но не... Сериозно, по-сериозно. Да, но без тези излишни... въобще, какво да ти кажа, 18 годишно леке, което си е помислило, че няма какво да се обърка. И това е лоша комбинация. Нали, когато имаш успех твърде рано, по принцип така става. Защото ти го приемаш като някакъв вид подарък от Бог, нали се едно, или от... Не съм твърде религиозен, но имам предвид някакъв... приемаш го като талант, нали, че имаш нещо твое си, някакъв дар. Ти даже не го обмисляш толкова. Ами ти просто така го живееш. Да. Но това, което после осъзнаваш, е, че талантът е супер, но той е 10% от цялото нещо. И ти ли си на този принцип, между другото? Е, сега, примерно, на този тия къл сега, мислиш ли, че талантът е 10, а труда е 90 или не точно? Обаче тези 10% не можеш да ги наваксаш. Това е готиното. Да. То е само 10%. Много го казвам, между другото. Да. Обаче ако другите 90% има какво да направиш, тези 10% няма какво да направиш. Да. Ако ги нямаш, нито има откъде да ги купиш, нито има откъде да ги изработиш. Точно. Просто можеш да си един на 90%, което е много по-хубаво от един 10% талант. Нали? По-хубаво е 90%, знае, отколкото 10%. Но просто няма според мен, нали? Това да, е вече всеки си. Е, не, нали си обсъждаме. Да. Защото си представих един 10% талант, 90% мързел. Примерно. Имало. И то горе-долу е трудно. Обаче съм забелязала, че на някои хора им се получава и така. Просто е някакъв вид... Не знам, бе, много е странно. Ама не мислиш ли, че на тях им се получава това? Така малко на вдъхновение на... От днеска се получава, утре не. Да, талант. Тук-таме се включва, или не? Еми да, ама в актьорското, нали, аз как казвам, все едно съм 45 години стаж и опит, сега, но... Ти си ми гост, ти ще кажеш. Моите наблюдения какви са, че... То всеки може да бъде добър актьор и всеки всъщност в живота постоянно играем. Нали така? Абсолютно всеки човек в живота играе различни роли. Ти си един с майка си, баща си, с приятелите си, с приятелката или приятеля си, партньор. В съда, в училище, в затвора. В смисъл, където те поставят, ти приемаш някаква роля. Това е подсъзнателно, може би, но човек започва да играе и някакси да... Защото в актьорската игра ти всъщност искаш да постигнеш нещо и как ще го постигнеш. А в живота е същото. Е, така, ама в живота си поставен най-често естествено в тия ситуации. Актьорската... Да, и не се замисляш, но пак го правиш. Да. И затова всеки един човек, Фелини и други режисьори постоянно ни го доказват това нещо, всеки един човек може да направи поне една роля.
Да. Въпросът е да го хубаво да му обясниш за какво става въпрос, да го предпоставиш, да го накараш така да се чувства спокоен пред камерата и да няма нужда да играе някакви неща. Всеки може да бъде талантлив и да направи една жестока роля. Съгласна съм по принцип. Актьорът трябва да го поддържа това нещо и да бъде, защото понеже, точно това е, понеже не е толкова технически нещо, което никой друг човек на света да не може да направи. Uh-huh. Разликата между актьора и нормалния човек е, че той трябва да може да го прави с постоянство. Uh-huh. Тоест, не днес да му се получи, утре не, yeah. и три пъти да не се получава, един път да се получи, защото това е човек от улицата ще успее. Един път на пет пъти да става. Принципно, аз съм съгласна до някъде с тебе, ама не до край да ти mm-hmm. кажа, защото има примери на хора, на които кое? Ги поставят в сериали, в филми, mm-hmm. които наистина не се справят. Все mm-hmm. факт, има хора, които са доста да, зле. Аз за това казвам, че то е, става въпроси до режисьора, как ще ги предпоставя. До всичко, и до екип, и до сценарии, да. То е, да. Казах екипи сценарии. Mm-hmm. Беше ми на гости, знаеш, един от вашите сценаристи във Войната на буквите. Да, Георги. Да. Да, Георги, с него много приятно си говорихме. И много съмненията сега за този сериал. И аз, като се подготвих и за твоето участие, mm-hmm. защото все пак не се познаваме, прочетох разни неща в интернет и попаднах на такива критики mm-hmm. за сериала. Да. Не за теб. За сериала, които даже си помислих... Значи, първо, нали, от злоба до... Да. Така. Второто, което си помислих е, че... То даже ти става смешно, като го четеш. Повече от нещата. Ами да, аз защото... да се забавлявам. Да. Как ги приемаш ти тия критики? Защото в крайна сметка човек, като е... не е минал години наред да го критикуват, да го пишат, да така. Може би се засяга. Или не. Ми, айде дано години наред да ме критикуват. Нали? Да, между другото, да пожелавам ти го, защото... Да, то просто е неизбежно. Да. Точно. Абсолютно неизбежно. Да. Захари Бахаров ми каза, имай предвид, че от тук насетне това е новото нормално. То просто няма ситуация вече, в която във Фейсбук да не е обсъждана, разчеквана и абсолютно всеки да се чувства компетентен. Това е много интересен феномен, който... Ето е лично, феномена сега, на социалните да не се, мрежи, нали да, знаеш? Да не се дразня, но нали, още от край време съм го забелязвал много преди сериала и такива неща. Да. Много ми е неприятно, че хора се изказват... Въобще това усещане, че всеки има право на да сподели публично мнението си, mm-hmm. Това от една страна е хубаво, че има свобода и че всеки, нали, freedom of speech, нали, аз симпатизирам на американската система и демокрация, но... То това не е всъщност freedom of speech. Ами, също аз съм окей с това, стига да има някакъв смисъл, да имаш какво да кажеш и въобще хубаво е да се изказват компетентни хора. Така е, нашето младо поколение е дал глас на абсолютно всеки. Ммм. А не може абсолютно всеки да има глас, защото тогава хората, които най-много имат какво да кажат, не остават чути. Така е. Да. И остават неразбрани, или те биват заливани те остават на дъното, защото има твърде много други компетентни разбирачи. Да, които си мислят, че са, то остава хаос. Да, аз никога не бих си позволил. Примерно аз много харесвам, да кажем, литературата. Mm-hmm. Нали? Аз мога само като някакъв фен да се изказвам. Да. Не мога да си позволя вече да навляза в чисто технически неща, не защото не разбирам. Да. Даже смятам, че разбирам повече от средностатистическия човек, но пак не съм експерт в това нещо. Не, ми е зоната на компетентност. Да. Има хора, които са много по-напред от мен. И има един такъв феномен, забравих как се казва, ще върна смешката от Джейми Pull That Up, mm-hmm. от на Джо Роган на това. Ма не може сега, не знам дали може да го проверим. Има един такъв синдром, забравих му името, в който колкото по-неинформиран е един човек по дадена тема, той се класира по-високо и смята, че е по-информиран спрямо средностатистическия човек. Mm-hmm. Примерно един човек, който нищо не разбира от биология, ти го питаш колко знаеш по биология, той казва, аз съм в топ 10% от хората, които
знаят нещо. Той всъщност е... Точно, мерси много. Да. А пък човек, който е доста компетентен, е много по-скромен и въобще не се бие толкова в гърдите и той може да е суп, той може да е в 1% най-информираните хора на света, примерно историк, и ще каже, нали, не бих се поставил толкова високо, много неща има, които не знам. Да. Всъщност той е един от най-компетентните ни хора. Е, този синдром, просто Фейсбук отваряме и го наблюдаваме, но... Какво да ти кажа, няма как да ми влияе, защото има твърде много позитивни коментари, твърде много хора, които се кефят. И всички тези нали, хейт неща, които казваш, първо, всеки има право на мнение, и второ, те дори не са и толкова... Някак не ги допускат до теб, не стигат до теб. Ами аз някакси дори не мога да разбера какво точно имат предвид. Защото те казват, пишат някакви неща, но не знам какво си представят. Аз има хора, които имат критика смислена, тя е най-ценна. И много, дори е по-ценна и от хвалбите. Защото тогава виждаш, този човек може би е прав, обмисляш го, разбираш какво е имал предвид, може да в бъдеще това да го приложиш. Как разбираш коя е ценна? Просто е от някой човек, който е капацитет за теб или... Това също. Първо е важно кой го казва. Да. Аз не ходя да обяснявам на някоя краварка как... се прави мляко. Просто, това е много хубаво, че го разбираш. Това просто много знам, хора не го разбират, да че не трябва да се месят в Това е едното. Това е едното. Но също е, но пък в киното е важно и не, очевидно не всеки човек се занимава с кино. Да, да, обаче пък това е публиката в крайна сметка. Това е публиката, нали? Именно. Да. Така че как се, защото не можеш да кажеш, ами ти не се занимаваш с театър, значи не си важен, да, не можеш да го кажем това. Това не е вярно. Затова този човек е, критиката е смислена, когато видиш какво има предвид. И, нали, ако можеш да вникнеш, примерно, четеш коментар или нещо, има аргумент. Ако можеш да вникнеш, ако разбираш аргумента, тогава и ако смяташ, че е обективно, а не е самоцелен, просто е така да, за да напише и той нещо, тогава се вслушваш, замисляш се и много често, между другото, най-смислените неща за един актьор, за един режисьор, въобще хора, които се занимават с нашето изкуство, идват или от хора, които са адски опитни в средата, ама адски опитни. Говорим за абсолютни майстори. Да. Или хора, които са тотално в друга посока и се занимават с нещо коренно различно. Но просто са искрени. Просто са искрени и те някой път те не знаят точно, нали, на нашия език как да го изкажат. Те не може, нали, да ти кажат, защото ние актьорите такова си имаме едни термини, защото ние много често обсъждаме. Да, но това не е нужно, не е нужно. Да, те някой път просто казват, ами там, когато се разплака, ми се стори смешно. Примерно. Да. Те казват това. А той човек, примерно, се занимава, той е бизнесмен. Той въобще не се интересува. Но това е, може би, най-ценно. Защото ти виждаш как един човек, който просто гледа този продукт, как му се е отразило. И дори той да не... Ти почваш да се замисляш, аха, защо му е станало смешно на човека? Да. Което всъщност е... Идеята на тая професия. Ами да. Въздействието върху хората. И ако не е въздействало правилно, почва да се замисляш, добре, къде може би аз наистина сгреших. Може би аз има какво да поуправя. Да, така е. Те въздействало ли ти, защото като се, пак, нали, ще се повторя, като четох в интернет някакви неща за тебе, то не че има все още много информация. Сигурно, има. Има ли? Не, пишат всякакви неща. Не знам дали си проследила целите... Ами, отворих няколко сайта с няколко статии, така. Да. Прочетох и ми направи впечатление, че си завършила италиански, защото аз съм завършила италиански. А, наистина? Да. Не знаех. И нали, после, че си учил в Англия, аз съм свършила италианския гимназията, не е началното училище. Да. И просто като го прочетох и си казвам, аз трябва да го питам, имал ли си усещането, че е така, тук в България, като кажеш, завършил съм италианския, ходил съм в Англия да уча, има ли отношение към това? Или по-скоро... Разбирам ти въпроса. Ами разбираш ми го, защото аз съм го завършила и това е такъв личен въпрос, който просто ми е любопитен. То даже аз не съм го и завършил. Да, си ама... Тръгнах в 8-ми, след 8-ми клас и тръгнах. По-скоро съм завършил в Англия. Но не съм усетил такъв вид... Някакво отношение. Не съм, наистина не съм. Мисля, че ако, може би, в миналото е имало някакъв вид така още на времето, когато е било едно от най-престижните училища,
тогава може да е имало, не знам, или още и при тебе... Не знам, ти не си завършил толкова отдавна. Имало ли е такъв вид? Защото при мен наистина не съм усетил. А като казвам, да знам, и усетила ли си? Има едно специално отношение, то не само към италианския, въобще към, към този вид образование, малко по... Не знам как се води. Гитарно, не знам, вече не, преди е било. Не знам дали е, може би, заради хората, с които общувам, някакси не съм... Аз си подбирам все пак приятелите и не съм го усетил. А пък... Не мисля. Няма такова нещо. Добре. Нищо не целя, нали? Да, знам. Просто ми хрумна тази идея. Наистина ми стана любопитно, защото нашата разлика е малка. Не сме толкова, и щом ти си го усетила. Всъщност не ни е много малка разликата. Макар че аз... Нещото аз като казах едно време, имах предвид още като се заформило училището, то тогава е било със съвсем друга репутация и хората въобще не са... Не са знаели, нали? Защото само хората от лицея са знаели там точно какво се случва. Да. То, нали, е в Горна Баня, далече. Някакси има си някаква ексклузивност. Има. Но сега не мисля, че е чак толкова необичайно лицея. Да, има повече. А пък за Англия, защото питаш за Англия, не, хората се кефят, задават ми въпроси, любопитно им е, нали, как беше там, ами как ти си бил толкова малък, как си живял там. Как, не е ли страшно, нали, без мама и татко, така че по-скоро им е интересно на хората. А не е ли страшно без мама и татко? Първата седмица е страшно. Ти бил малък, де знам. Да, на 15 бях. Но изглеждах на 11. Добре, значи успокои всички сега. Така че да, малък бях, наистина. Първата седмица е страшно, да. Само първата Гадно седмица е окуражаващо, даже. Да, окуражаващо е, защото то се превръща в един лагер, в един летен лагер, защото вие сте там само връзници, само нали, ти в началото нямаш приятели, и това е проблема. Да. Всъщност, единственият проблем е, че в началото не познаваш никого. Да. Но ти... най-вероятно ще ти намериш някакви приятели. А езиковата бариера бързо ли я премина? Аз доста добре говорих английски. Да. Отнема ти една... Значи точно една... Защото те говорят и по-различно. Да. Но ти отнема така една седмица да започнеш да комуникираш без да се замисляш, нали? Да. Не на мен толкова ми отнема. Около една седмица да абсолютно да превключа и да започна да размишлявам. Ти си много бързо адаптивен, искам да ти кажа. Ами може, възможно. Да. Аз съм, да. Възможно да го имам като качество. Да, и също аз, понеже съм билингвален, защото и даже и английски от малък, всъщност, даже трилингвален по-скоро. Кой ти е третия език? Италиански. Да. Всъщност, и аз даже проговорих страхотен на италиански. Страхотен въпрос ти се зади. Да. Петко се смея. Ама не, то не е от училището, то преди това. Аз това казвам от малък. Аз като бях като съм бил на 2,5 или 3, всъщност първо само на италиански съм говорил. Ама да не би да си живял в Италия или не? Не съм живял, просто майка ми е говорила на италиански. Това е много, много ценно. И ценно. И аз като, да. Вече като човек с 2 езика и 3 езика от малък, много лесно ги превключвам. То е въпрос на някаква практика. Даже имам чувство, че бих лесно научил и още един испански говоря. Ти си малко като децата от смесените бракове, защото на тях им се отдава това. Точно така, да. Ами е единственото умение. Това е единственото нещо, в което мога да застана и да кажа, че съм добър. Новина. Да. Езиците горе-долу ми се отдава. И в тях не съм твърде добър, но горе-долу стига ми се отдава. Стига си скромничил. Не, айде всичко сега. Друго под чертата. Стига се, ти си в центъра на вниманието тук в моя подкаст. В центъра на вниманието, то е най-големите простаци, често са в центъра на вниманието. Стига де. Ми бъзикай се. Сега като каза най-големите простаци. Да. Не знам защо. Аз сетих. Брат ми. Да, не. Брат. Има ли фенки? Не, те ли са най-големите простаци? Вау. Такива асоциации. Да, има фенки. Има ли? Има фенки. Ама гонят ли те? Готини са. И по улицата не чак да ме гонят. Не, виждам някой път, просто че някой ме разпознава. Да. Даже имам чувство, че не са и сигурни дали съм аз. Те се носа на ръба, защото си с дълга коса. Да. То даже сега в предстоящите епизоди ще ми се промени прическата и може би повече ще си приличам на това, което съм сега. Някой с меч ще ти отреже коса. Не казвам. но в живота се едно не са съвсем сигурни аз ли съм, не съм ли аз. Или може просто хората да не искат да ме притесняват. Всичките са толкова...
Възпитани. Ама аз имам, ми да, моите фенки са само възпитани. Извинявай. И фенки. Извинявай. Но в социалните, нали, пространства, те вече очевидно знаят, че съм аз там, не се чуят, да, аз не съм, не съм, да, ли аз. Да, и ти пишат разни. Еми да, подкрепят ме и се кефят хората. Имам което много... е супер, това. Ма е не, не, разбира, нали, се, аз просто... Точно на този сериал идеята му беше да запалим възможно най-много млади хора. Ма разбира се. И то, според мен това правите. Да, между, нали? 15 и 25 е най-позитивните реакции. Там мисля, нещо така ли се типа води? На 90% от хората между 15 и 25 харесват сериала и биха го препоръчали. Mm-hmm. Дават му thumbs up, дават му 8, да. 9, 10 от 10. Да. Само високи, да, рейтинги му, да, дават. Това с 90%. Mm-hmm. А вече при над 40 5, там е много раздвоено. Там или много го мразят, или много го харесват. Така ли? Да. Там вече няма никаква, край, няма никаква среда и само двете, да, крайности. Да. И не, вече е по 50-50. Но младите, ясно, да, от 25, да, до 35 също са супер позитивни. От 35 до 45 също. И жените много го харесват също. Това е другото. Повечето жените. Това заради, това заради тебе ли? Надявам се. Нали? Искам и си да го вярвам. Може би въобще няма нищо общо с мен. Не бе, със сигурност има, защото в крайна сметка ти си в главната роля. Другата главна роля може би е на Теодора Духовникова, mm-hmm, така като... Да. Защото все пак аз го гледам сериала. Тя е сериала номер две в каста, реално. Така, така че, ли, да, се води? Точно, да. Може, да, би се води. Да, тя е на... Да, да, вие двамата. Да. И твоя брат, който играе цар Петър. Ненчо е номер три в каста. Така ли? Че, да. Ти, много правилно. Ти да нямаш някъде... Не, между другото. Вътрешна информация. Да. Да, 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 глупости. Даже Георги, като ми беше на гости сценариста, не сме си говорили точно такива неща. Ами пак, да, разговора си тръгна, не знам, в различни посоки. Не, аз го следя, наистина. Супер, радвам се. Следя го и е, и е интересен, но ми е приятно, защото все пак аз следя всичко българско, което излиза. И обичам да, да имам мнение за себе си най-малкото. Mm-hmm. Нали? Какво се случва? Аз и заради това те поканих, просто защото... ми направи впечатление, защото все пак рядко се случва български сериал да излизат лица. Mm-hmm. Ако трябва да сме честни. Mm-hmm. Лица излязоха от Стъклен дом едно време. Аз тогава бях също студентка с Радина, с Явор. Бяхме, нали, те са една година преди мене. После от Под прикритие излязоха няколко човека, може би. И така от сериал толкова ярко... Ти споменаваш два сериала, които са на същите, да, сценаристи. Така е, да, така е. Така, така че ние може би и... на тях трябва да сме благодарни. На Теодора Маркова, на, на Георги и на Невена, защото, да, те явно осъзнават, че е готино да се комбинират опитни с, точно така, млади, точно, които, точно, да, които... А и също, няма как, мале, да не се превъзбудя сега от кафетата, ще ме ударят. Пиво, виж как, да, тръгнах, няма как. Дай, дай. Дай как жилката... болна тема. Не, просто няма как да очакваме в бъдеще да има много велики актьори, защото има много хора, които мрънкат, че нямаме седно в младото поколение, че няма тези великани, които имаме в, в поколението. Да, знам ги всичките тия мнения, нали, ама то няма като си млад как да станеш великан. Ами, нали, най-малкото принципи. Без опит. Точно така. Значи, да. Без опит няма, да, как да стане. И тези, които те наричат и те са великани, да, тези актьорите, мечките, да, но те колко филми са се снимали примерно 80-те години, да, колко български филми, филма, колко български филма, да, са излизали годишно спрямо сега. Да, да, да. И даже сега, последните години, има хубава излизат, революция и страхотни излизат филми излязоха. Ето Шекспир като лично куче. Георги каза, че 22 филма са излязли. Да, излезли. Да, и то, айде и то, сега, ето, трябва да се поправим. Филми, на които се дава път. То, това е най-сладкото и най-готиното, mm-hmm, е хем да има опитни актьори, хем да има млади актьори. Да, така е. Тя не всеки сценарий го позволява, но да, когато е възможно, да, защо, да, не? Защото това е начина. Това е начина. Точно така. Да, да гледаш по-опитните, ама не да ги гледаш по, на екран, защото това също, това също, но едно е да гледаш Ал Пачино, пак се учиш от него, пак му наблюдаваш, но представи си да работиш с него, колко повече ще научиш. И той се едно предава щафетата. Да. Няма ли така да стане? Да. Така е. Леонардо, да, Ди Каприо, когато там на 17-18, колко е, когато работи толкова, с Робърт Де Ниро за пръв път. 16 майче, да. Да, да, да. Но ето дори там в Защо тъгува, да, пак пък Джони Деп, нали, е там, той пък, да, дори да е с 5 години по-опитен, ама пак е по-опитен. И разбира се. И
Няма какво да се лъжим. Черпи се от погледите. Много как? Може да научиш. А ти от Захари ли, примерно, черпи? Ма как се... Да, разбира примерно, се, но не, знам, не само. Сега... Не само, да. Захари, адски много. Но и всички други. И Теодора, и Деян. Да. И, Деян примерно... много критикуват като цар Симеон. Аз мога да кажа обратното, обаче, защото аз лично него като актьор много го харесвам. Аз не го критикувам въобще. Аз... Не, аз това, което да. Чета тук, да, да, просто да. Го смазват. Еми, пак казвам, хората имат право на... мнение. Е, то разбира... помнят как е бил цар Симеон на време. Точно, това. Точно, точно. То това се говори, че да. Помнят как се говорили. Абе, както. Аз смятам, да. Че Деян прави с ролята най-тарикатското нещо, най-газарското нещо е да направиш това, което никой не очаква. Е, и да. Той това прави. Да. Това е... И това само един, той е като с хубавото вино. Малко. Така ли? Е, според... така го виждам. Когато не разбираш нищо от вино и не пиеш вино, да. Някакво много добро вино може да въобще не го оцениш. Е, да. Да, според разбрах мен той логиката, прави да. Много добър, много добър и според образ. Мене. И да. Просто някои хора не са му дори дали шанс да го, да го видят така. И да го оценят, точно а просто така. Влизат с мнението, че цар Симеон не е бил така. Ми? Да си гледат okay. работата, да. Всеки все, както все, си... Все, да. Все пак те имат право на мнение, имат право да гледат или да не гледат. Не, така, да. Иначе ти ме попита... Да, да... Дори какво си спомням... Попитах? Аз вече забравих. Ами за опита. А, за ами опита. Да. Защото ами това да, е адски, адски ценно и адски важно да, да, да може би да го споменем. Кажи го, кажи го, защото аз значи има актьори, с които съм имал много сцени. Нали, с Зах... Примерно обаче с Захари не съм имал толкова много сцени. Mm-hmm. Защото е сега първите два епизода, три имахме. Mm-hmm. Но тук насетне ние тръгваме по различни пътища и различни приключения има всеки, нали, не приключения. Да. Ами, с Ненчо си имал много. С Ненчо съм имал повечко. С Теодора, може би. С Теодора съм да, имал да. Доста. Но, идете, има и такива, с които пък съм имал съвсем малко. Примерно с Дарко Ангелов. Да. С него нямах чак толкова много сцени. Да. Но малкото сцени, в които съм имал с него, пак съм научил супер много. Разбира се. А дори сте да. С актьори, с които пък да съм имал една единствена сцена. Mm-hmm. Пак се засичаме да. На снимки, говорим си. И ти дори по начина, по който присъстват на онсет, на снимачната площадка, пак можеш да научиш толкова много дори за нагласата им, за поведението да. Им. Да. Да видиш как се държи един истински VIP. Имаш ли снимки с Валентин Танев? Да, с Валю Танев. Да, с, да. С него също не съм имал твърде много. Mm-hmm. Но пък той някакси само като го наблюдавам как, mm-hmm. как се държи с колегите, как, нали, как играе, да, разбира се. Да, той е страхотен, да. И ти просто можеш да, да си кажеш, аха, ето, той този човек не е случайно успешен. Точно така. Нека видим той как го прави. Аха, да. Mm-hmm. Тук той направи това. Мхм. Аз не го направих. Аматьор съм. И започваш да си правиш и взимаш от всеки крадеж нещо различно. И това, което ги обединява всички тези успешни, талантливи, харесвани хора, mm-hmm. е колко са истински. Колко са истински и нагласата едно самочувствие, което всеки по различен начин го носи. Mm-hmm. Значи те си имат едно самочувствие на едно спокойствие, едно истинско самочувствие, не арогантност. Да, самочувствие. Да, да. И това самочувствие им позволява да бъдат истински и да бъдат себе си. Да, и да и дадат всеки един човек да се държат да. Човешки. Да. Няма значение дали е Даниел Върбанов, някакво студентче от надвис, който никой не го знае и въобще кой е. Или е някой дойде, не знам, Том Круз, да. Те ще се държат еднакво. Нито ще подмазват да, на Том Круз, да. Нито ще се държат гадно с Даниел. Те просто са себе си. И това е. Е това, ако човек може да го научи да бъде истински. Може би трябва просто да живее и да гледа и да попива. Ами да. А ти, между другото, възприемаш ли себе си по някакъв определен начин като тип актьор? Примерно, mm-hmm. по-техничен или не толкова техничен, ами по-скоро mm-hmm. По-емоционален и даваш всичко от себе си в обстоятелствата. Да. Как се възприемаш? Не, защото казваш, ми... примерно, аз този въпрос току-що се инспирирах да, от тебе, да, защото ти каза, взимам от тоя това, от тоя това, да. От ония това. Взимаш ли го, реално трупаш ли си го като в екселска таблица или не? Защото, примерно, моя мозък не работи така. Затова те питам. То подсъзнателно е спортмен. То е подсъзнателно, и, точно така. И също то много зависи от сцената. Според например? Мен няма еднакъв подход. Да, точно така. Защото има да. Твърде много...
Особено ето сега, аз не съм супер опитен, обаче 3 месеца и нещо сме снимали и съм бил почти всеки ден на снимки. Не е малко, да. И няма, нито има еднакъв подход спрямо различните сцени, mm-hmm. нито има еднакъв подход спрямо това как се чувстваш днес и къде сте и какво сте и как сте. Mm-hmm. Примерно дам ти, за да обясня по-точно. Ако ние имахме снимки много в природата, mm-hmm. ако ние сме в гората, има истинска река, да. Има истински животни, чувам истински птици и такова, животни някакви. Имам истински коне пред мен. Да. Всички тези неща, нали? Няма какво да изправям. Ние сме наистина в гората, когато да. Снимаме. Да. Тогава, примерно, ти не е нужно толкова да си го мислиш, е това, като чисто актьорски, технически, аз какви са данните обстоятелства. Да. Не, ти просто сега живееш да, това нещо. Да, ти абсолютно да. Просто се... Не е нужно дори да се вкарваш, както се казва често, което не ми харесва. Да. Защото ти не се вкарваш, ти си. Да. Това означава вкарваш. Ако нали се вкараш, значи нещо на сила, някак си го вкарваш. Да, не, ти просто идваш на снимки. Да. Тогава ти си на това място и тогава ти просто действаш. Mm-hmm. Нали? Аз сега трябва да избягам от те. И аз наистина бягам. Не се правя, че бягам. Аз да. Наистина бягам. Да. А пък има други ситуации, в които е малко по-условно. Чисто примерно заради това, че сте в... Уж сте си в моята стая, но тя, да кажем, аз знам, че това не е истинска мраморна такова. Да, примерно. Да. И защото това е реквизит и е такова, и е декор. Да, и трябва да го възприемеш. И тогава, примерно, правиш по друг начин, по друг подход. Или гледам през прозорица, обаче то там аз няма какво да видя. Mm-hmm. И тогава има друга стратегия, има си друг начин. И това пак... всеки актьор си го сформира по свой начин. Един може да му помага да е много технично, друг може да му помага адски много да си представя някакви неща. Uh-huh. А те даваха ли ти някакви такива съвети? Говорихте ли си, примерно, на снимачната площадка с по-опитните от тая гледна точка? Сега ще ти кажа най-якото. Кой? За мен. Да. Тези опитни хора, това съм го забелязвал и при професора, моят професор Атанас Станасов. Uh-huh. И при, всъщност, и при другите ми учители по актьорско. Антон Огринов ни е асистент по актьорско. Най-така опитните хора, които разбират от това нещо, те никога не ти дават някакъв такъв очевиден съвет, едно ти кажат как да го направиш. Mm-hmm. Защото явно през опита знаят, че това не е най-добрият всеки... начин. Да, да. А най-добрият начин е да ти, само да ти, леко да ти подскажат може би нещо или да ти то не би го нарекал и подсказка, а само да те накарат да се замислиш в някаква посока mm-hmm. и ти сам да осъзнаеш. Да си го намериш. Да. Да. Първо да. Тогава когато е твое откритие, ти си много по-склонен да го опиташ и да не се почувстваш някакси засрамен. Актьорите имат его. Да го нали, ако някой ти свое, каже, да, да, някой ти да, каже, направи да, го така, може да, да бе, ти кажеш го направя, аз да не съм, ще ми казвате вие на мене, да, аз знам как да го направя така, да. И го правиш нарочно, напук едва ли не, наобратно. А пък ти като сам стигнеш до това нещо. И също, то е един път, който като го извървиш сам, си го разбрал и тогава работи. Като ти го дадат на готово, то не работи, защото то ти не си го схванал. Разбираш ли го предвид? Много добре. Така, че... Много добре те разбирам, да, точно така е. Е, така ми са ми помагали. Без да се, все едно без да се усещам. И аз чак после си казвам... И в случая на снимките. Да. Да. И в академията, и в на снимките. Еми, това е чудесно. Казва ами това е късмет за тебе, казва нещо, другото, че си попаднал наистина даже... на такова да, място. Еми, късмете, да, е късмет. Да, изключителен. Това да, е изключителен. Огромен късмет. Да. Огромен късмет. А, също разбрах, че кастинга е бил дълъг и тежък. Mm-hmm. Така ли беше? Така разкажи беше. Разкажи за кастинга също, че любопитно ми е. Много как готин, протече? Много готин кастинг. Само готин и спомени, страхотна атмосфера беше. Имаше примерно 5 кръга. 5-6 кръга. Е, това е бил наистина дълъг кастинг. Пъти съм ходил примерно и... Да, може би 5 бях. Mm-hmm. То някои хора са ходили повече, защото имаше... Трябваше да се засечем, да се... Да, да де, се изкомб... да вече накрая да се изкомбинираме всеки да мине, когато са им останали по-малко хора. Mm-hmm. Защото нали на кастингите, сега не знам дали хората, които слушат, знаят, се твърде запознати, но обикновено... Няма значение. Да, да, това, да. За това го обяснявам. Да, точно, че, да. Нали не на теб. Да. Че нали на кастинг в началото, ако има 100 човека, с всяка следваща среща, нали всеки следващ етап, те стават все по-малко, за да накрая да си изберат от последните трима, да кажат окей, този. Да. Кастинга беше много добре направен. Mm-hmm. Много професионален беше. Усетих се много
така се едно е някаква продукция необичайна, такава е почти европейска, американска. Ама то реално е така, да. Да, защото все пак е скъп сериал. Ето казват, за първи път строят декори специално за този сериал, български. Така че това все пак е нещо по-различно, което се случва. И това те кара, когато те са много професионални, те кара и ти да се чувстваш като професионалист. Да. И от самото начало те ни казаха, или не го казаха, ми така го усетихме ние, че не сме тук някой да ни прецени дали сме добри или лоши актьори, а дали си подходящ. Точно. Кой е най-подходящ? Да. И за да. Коя роля? Кой за коя роля и нали кой ще се справи най-добре. И са ви казали това на кастинг? Ами не го казаха в прав текст, но така го усетихме. Как го усети? Така да, го усетих да, и аз, да, и другите, сигурен съм. Да, да, да. И другото, което е, значи това е страхотно чувство да го усетиш на кастинг, другото страхотно чувство, което всеки актьор го обича, или поне, може би някои хора не го обичат, но всеки актьор с самочувствие и с всеки спокоен актьор би трябвало да се стреми да го обича, а не да се плаши от това нещо. Да влезеш в една стая, защото ние обикновено се събираме и ти виждаш кои други хора са на кастинга. Има, нали, стая с чакащи и така. Да. Да влезеш и да се почувстваш поласкан да си в такава компания. Ага. Да видиш, че стоят хора, които ти им се възхищаваш, кефиш им се, смяташ, че са добри и са готини. И дори, а пък ако се чувстваш, че си над нивото, още по-яко, защото означава, че нали, хората те виждат наравно с тях. Да, че можеш да влезеш при тях, че можеш да бъдеш утвърден от тях. Колко да. Готино би било един ден аз и на всички свои колеги го пожелавам, които имат такива амбиции, да влезеш в една стая, отиваш на кастинг, да. Притеснен си, не знам какво, или не си притеснен си, кажеш, сега ще ги убия, ще ги пръсна. Да. И отваряш вратата, и влизаш в стая с, не знам кои са, така на моите години, Тимати Шаламе и не знам, да. И Том Холанд. Или да. Дори да не са на твоите години, но просто виждаш актьори, които така си гледал, им се кефиш и смяташ, че са добри в такава компания си. Това е страхотно усещане. И така се почувствах, нали, колеги, които са готини, млади, талантливи, амбициозни. Да. И се забавлявахме адски много по време на кастингите, защото като го няма това усещане за тест. Да, и като си, точно. Като и си спокоен, всъщност ти нямаш усещането за тест. Да, и ти си тръгваш удовлетворен. Да. Дори, казваш си, да, дори да не съм подходящ. Да не съм подходящ. Беше аз се забавлявах, беше смислено. Да. Те видяха аз кой съм. Защото най-гадното на един кастинг, поне за сега, забелязвам, най-гадното е да си тръгнеш с усещане, че не си показал кой си всъщност. И че си показал нещо, някаква представа, какво си мислил, че искат да видят. Да, добре, и излизаш с едно усещане, защо го направих така сега, ако не ме взема, че ме много яд, защото те дори не се запознаха качествено с мен. Да, а ако имаш усещане, че качествено са се запознали с теб, няма и значение дали ще себе, те вземат тогава, или не. Еми пак е боли, има, не е приятно да не те е вземат, приятно, но, да, но, е но знаеш, че окей, явно не съм подходящ и това не е обидно. Да. Да. Нали, затова има много актьори, има различни актьори, за да може да има правилните, да се открие точния човек. Една друга тема. Кажи. Ама няма нищо общо. Няма проблем. С това, което говорих. Аз, виж, вече ме удари и кофеинчето. Много добре. Може 3 часа да. Аз се сдържам с моето кофеинче. Така да, по-обрано. А ти си... Емоционализирай си се колкото си искаш. Добре. Знаеш ли за какво се сетих всъщност? Кажи. И то с нощи, защото аз така като заспивам и ми имам някакви прозрения, ако нещо ми предстои следващия ден, записвам си и така нататък, да. И една от темите, които просто ми е много интересно, какво ти е мнението и как ги усещаш нещата, защото това е една тема, която е много, не мога да кажа наболяла, обаче е по цял свят и в момента даже Майли Сайрес направи една песен, тая новата песен на Майли Сайрес, която се казва Flowers, не знам дали я знаеш, която се, нали, тя пее, аз мога сама да си купя цветя, аз мога сама да си се заведа на танци, аз мога сама да си се обичам, но аз нямам нужда от мъж, нямам нужда от партньор, жените могат всичко сами да си направят. За феминизма, за този вече така натрапващ се по някакъв начин на феминизъм. Усещаш ли го в твоето поколение, в твоята среда? Да. Ти като мъж... Да. Искаш да ме кенселнат, всичко да приключи тук сега. Всичко да финишира. Подкаст, още по-славно и бързо, отколкото започна. Да.
Добре, че поне е само на български, но те ще го преведат с субтитри и след 10 години ще ми разкажат играта. Искам да ми кажеш кои са те. Ами някои, който... Враговете ми. Враговете те ми. Сега те слушат. Слушат? Ми, не. Само приятели, сигурно слушат. А, виж... Не сме настроени, ми негативно. Значи мога да кажа... Те както иска. Глупости, няма да ме кенсвам, защото мненията ми не са такива. Но имам категорични мнения. Първото ми категорично мнение е, че всеки човек, който казва, аз нямам нужда от партньор, малко ми става тъжно за него. Да. Малко ми става тъжно, според мен... Няма нищо срамно в това да имаш нужда от партньор. Да. Какво е лошото? Според мен това се получава от някакъв вид лош опит. Или страх. Еми да. Да. Еми то, да. Те са свързани. Да. А вече какъв е този партньор? Всеки си има право на избор. Не, аз по-скоро даже защото, ми... Защото, нали, каза феминизъм. Аз казах феминизъм. И даже тя, по-скоро е казала, обърнатата момче, роля. Момиче, обърнатите роли, които в момента, като че ли... жените смята... се справят с всичко, жените могат всичко, да. Мъжете пък се чувстват потиснати от това, комплексират се. По принцип, защо? Дали една жена се справя с всичко или не? Защо да няма нужда от партньор? Не знам. Просто... Дали ще е мъж или жена. Ами то реално така се случва. Това няма значение. Всеки човек си избира с кого да бъде. Така е. Но това е като някой човек малко да каже, нямам нужда от приятел. Аз смятам, че се справям страхотно с моите задължения. По принцип, доста приятно си прекарвам, когато съм сам. Нали, така, в смисъл, не съм някакъв човек, който да не си е само... хубаво да е така. Обичам да оставам сам с мислите си. Доста ми е забавно, повярвайте ми, когато съм си сам в главата. Но аз имам нужда от приятел, от приятели. Добре, не. Това, че се справям, си... добре, как... наистина не разбирам. Това, че се справям сам. Аз може би не ти го казвам добре. Не се ли чувстваш, примерно, потиснат от това, че някои жени са малко по-феминистично? Защо се чувствам потиснат? Не знам. По принцип феминизъм... Може да не се чувстваш. Да. По принцип феминизъм означава, че мъжете и жените са равни. Имат равни права. И аз съм феминист. Така. Аз смятам, че жените и мъжете са абсолютно равни. Да. Имат ли абсолютно еднакви качества? Тоест, примерно, ма това не е вярно, дори и само при мъже, и само при, нали, очевидно има някои мъже, които са по-силни от други мъже. Така е. Те, това обаче не означава, че не са равни. Те пак са всеки човек. Така има е. Равни права. И да. Вече въпросът ти е едно, дали някой, дали усещам аз някакъв вид тежест, нали? Да, като мъж, български мъж на 20 и колко години си, не знам. Ами, която така жена или мъж има все едно такова мнение към мен, че не иска, все едно не би искала да въобще да ме познава, защото все едно или някакъв мъж, примерно да ми каже, аз нямам нужда от приятел, ми добре. Аз имам други. Или някоя жена да ми каже, аз нямам нужда от приятел. Ами не, примерно някоя жена, ако се държи... Добре. Е, разбира се, че кажеш добре, то аз имам няма... мои приятелки, да, разбира се, и приятели. Да. Ама примерно, ако някоя жена се държи така, как да кажа... Като че може всичко, като че не ти дава пространство да се усетиш като мъж, ти окей ли си? Не, много е интересна тази тема. Еми и да, харесва ми да я обсъждаме. Обаче... Примерно живееш с някаква жена и тя дори пироните на стената иска да си... Еми супер, ако иска, какъв е проблема? Значи, еми не знам, проблем, но... не знам. Няма проблем, нямам такъв вид комплекс. Стига всеки да... Истината е, че стига всеки да е щастлив и да е окей с това, което прави, всичко е позволено. Да, ма се оказва, че не е. Виждаш ли? Сега кой в този нашия свят. Единствено, което не е окей, е да имаш предразсъдъци към хората. И примерно да... Ако примерно е гадно, как в момента много мъже ги обвиняват в сексизъм, примерно без те нищо да са направили. Да, това е гадно. Е, факт. Или примерно белите хора, мъже и жени, са обвинявани по-често в расизъм, просто защото не са мълчинства, нали? Да. Или защото родителите им са били расисти. Да, то това е една тема. Но нали, да, това да, не е да, честно, защото това е вид дискриминация. И така това е точно това, срещу което би трябвало да се борим всички, да няма дискриминация. Просто е така на базата на някакви предишни хора, живели 100 години преди нас. Мен, теб и всички други. И то е на базата на много история и на много политически събития, исторически. Така че от тази гледна точка, единственото, което съм против, е да дискриминираме хора и въобще да имаме мнение за някого, без да го познаваме.
А пък, що се отнася до феминизма, смятам, че в смисъл феминизма не е лошо нещо. Лоши са крайностите. Да, лоши са крайностите. Така. Но и крайностите, окей, като някой е... В смисъл, то малко е като с расизма. Аз не искам да има расисти, но то ги има. Нали така? Така. Има ги. Така. Знаем, че има хора, да, които са расисти. Да, да. Ако някой е расист към мен, от друга раса е, да, и е расист към мен, защото съм бял. Да. Ами, окей, аз имам приятели, които не са расисти. Да. Аз имам приятели от всички възможни раси. Да. Защото съм бил, имал съм късмета да съм в такова училище интернационално, да, където има хора от цял свят. И по никакъв начин не е било важно дали си какъв цвят на кожата си. Също не е било важно дали си момче или момиче за мен, защото аз имам много добри приятели момчета и много добри приятели жени. Да. Тоест, просто тези, както казваш ти, че ги има едни крайности, ми като не ме харесват тези хора. Принципно да. Принципно така е. Окей, няма проблем. Да, да, да. Това е. Живееш си спокойно, иначе много ти знаеш. Иначе готина тема. Еми, какво да се напрягам? Шегувам се, разбира се. Аз не обичам несправедливостта. Това, което ме напряга. Че и пак не за мен. За другите. Просто като видя някой, че е дискриминиран или се държат несправедливо с него, ми става тъпо. Иначе аз се оправя. Имам чувство, че имам... Силата... Просто имам много... Да, по такъв ми е характер. Да. Явно, че въобще... Пич. Да. Пич. Абе, повярвай ми. Пич. Да. Повярвай. Но, мисля, но виждам, е... виждам в други хора, които се едно... виждам, че им влияе, ако някой такова. И тогава много се ядосам и винаги влизам да защитавам хора. Ами просто, може би, си по-уверен в себе си. Имаш повече самочувствие. Да, съответно... Но става просто това, че никой не трябва да си позволява да... се държи гадно на базата на да какви са тебе родителите ти, какви са... Да, не е яко. Да. Не, не. Всеки, значи, това много го обичам. Не знам дали... Сигурно някой много умен го е казал много преди мен. Mm-hmm. Всеки трябва да има правото да прави каквото си иска. Стига да не пречи на другите. В смисъл, да не им, стига да не... Примерно аз не мога да ходя да убивам хора. Ми то, това е много хубаво казано, обаче по този начин разчитаме на съзнанието и на възпитанието на всеки един, а нали, не всеки един го има. Това е много сложна работа. Преди 10 000 години... Да, но ние си мислиме, че в момента сме... Нали знаеш това израз? Може да им е било позволено. 21 век сме се, но сме кой знае къде. Ами от гледна точка на 22, ако си помислим... Ами нека, нека направим така, че в бъдещето да се гордеят и в миналото да се гордеят с нас. А не в бъдещето след 200 години пак да казват, ей ми то тогава, в 21 век, то така е било. Както ние сега за 10 век и оправдаваме нали, бруталността на хората, защото така е било. Ами нека направим така, че се гордеят с нас и в миналото и в бъдещето. Ми хубаво го каза между другото. Мерси. Благодаря ти. Мерси. Че дойде. И че си поговорих. Ай, беше. Много кратко. Добре. 12:25. Не знам, то бързо минава. Ние си говорим, да. Да, бе, бързо минава. Всъщност не знам колко време мина. Благодаря ви. Това беше този епизод с Даниел Върбанов. Можете да ни следите в Радиокаст, в нашия канал, в YouTube, в Apple Podcast, в Spotify. Харесайте ни Инстаграм страницата, харесайте ни Фейсбук страницата, въобще всичко ни харесайте и ни слушайте пак. Супер!